Аз си не представя колко съм щастлив. Чата се още по-страшна, брат, някъде е с Криш. Да, да. Против има, що? Да. Защо няма EMF-и? А, защото ги взехме. На един. Candle. Crucifix. Capture photo of the ghost. Добре. Видяхме ли къде е генератора? Окей. Okay. Там е, да. Аз съм го пуснал. Аз ще го казах. Give us a sign. Пусна радиото. Горе. Мисля, че къде горе. Е? Мисля, че горе пусна радиото или в ляво. Горе, горе, горе. Горе пусна радиото. Май. Ами долу и тук мисля, че не е в фазел. Май долу го е пуснал. Следващата стая. Долу, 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 долу. Е, долу ли е? Долу е, не е горе. Аз мисля, че горе се чувам. Иначе е... Ох, шит, че стая. How old are you? Where are you? Бре, къде я чух, what? Тук ще изгася. How old are you? Where are you? Can you give us a sign? Give us a sign. Damn. Are you friendly? Добре, къде беше радиото? What? Горе ли да е било? Георги, много си прост. Оооо, какво става, бе? Що съм прост, бе? Ти си тъпа. Що съм прост, бе? Ти си тъпа. А, радиото е тука. Е тука е радиото. Къде? Оооо, фак. Ей, реално то ли е? Аз го чух отгоре. Тя да знам, аз го чух от някъде друга ден. Не, не се чуваш така, не се чуваш така. Аз ще да го чуя, не беше това. Е, може ли да има няколко звука? Чакай, я бях... излез. Не, не, бях с CMF-а, не е то. Give us a sign. Е, най-голям проблем, намерим къде е. Ми, някой стая, която има EMF. Радио. Стресна. How old are you? Where are you? Къде го чух това лайно, брат? Give us a sign! Спря това. Спря генератора. Не, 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 умръх. Не. Не го изпрява. Ето е, тук горе има радио. Ей, това е. Ей, това е. Да изгасам. How old are you? Where are you? Where are you? Ставам та сам. Are you friendly? How old are you? Where are you? Я някой... Я някой друг да се пробва с радиото. Че се пробвайте с радиото, може да не говори с мене. Да, много мреш куче на изляма. Тихо е. Долу го оставих. Окей. Гледам за Ghost Orb, ама май няма. Имаме ли някакъв сайн? How old are you? Where... Спря, спря, то не беше кънт. Майк! Майк! Майко! Как се насрах? Бягай! Бягай! Мали! Вие не видяхте какво стана? Мали! Ей! От стаята, където беше ти ли... Да, брат, само обръщам се и гледам някаква коса, викам, а не.
Fuck. Беше евент. Има, гонеше малко между другото, така че... Имаме 50 average, ако искаш да взе. Quick shift имаш много ниско санти. Да. Щоб излезе пред мене майка и да ева. Може и да е EMF 5 между другото. Еми е добре. И как го прецени? Еми ето от 0 до 5. Е така. От 0 до 5 и от 5 до 0. Значи е, със сигурност. Да. Ние нямаме нищо друго всъщност. Да. Е, ние сега намерихме къде е, евентуално. Да, да, чай сега. Пием хапче. Да, пим хапче, нека да нещата. Даже ти пи 2. Няма смисъл да го държа. А, да, добре. Добре, дай да ходим, аз имам фризинг и EMF. Аз ще вземам книга и кросфикса си. Вземи вместо кросфикса... Dots. Сложено е. Сложен. Не може да е они между другото, защото единия гост евент беше с това. С духчето, дето идва една мъгла, где ти долу говорите. Тоест като онито как има мъгла, не е они. Онито не го прави. Онито няма мъгла. Окей, то какво става? Може да е ранеч, което е за електрикал девайса си откача скорост, не че да. Ще взема крусификсите, ще взема. Аз съм взел крусификс и кога да взема ще взема камера. Влезе ли в разък? Да, вътре съм. Я седвам с камера. Ако се чуете къде са крити, ако ще взете направи етаж. How old are you? Под стълбите етаж. Where are you? Do you wanna give us a sign? Where are you? Стои бамо време, не се вижда дали е... А вие сигурен ли сте, че е тука? Да не е тука в коридорчето. Вътре ми дойде. Да знаете, ето към мога съкриме. Ето тук мога съкриме, Димо. Ето тук в етаска. Give us a sign. В дъното е тук зад това. Да не е мръднало обаче. Give us a sign. Едва ли. Do something. Тук е фърлила чаша също. Give us a sign. И има радио също. Give us a sign. Сложих един крусификс. Може да е там? Чай сега, че не знам. Ти отвори врата. Тук е, тук е. Пипна вратата, имаме ли фингърпринт? Аз нямам. И аз. Мене нямам. Give us a sign. Ако няма след да уча да взема. Не, то трябва да има фингърпринт. Що остай светло това? Добре, месте нещата тогава. Димо, изгаси фенера, моля. Или съм ръдни просто да не гледаш към стаята. Да, между другото, тук хвърли пак работи. Чакай да измеря температура. Give us a sign. 4 градуса. 3. Това също ние измерихме 5, така че... В нея стая. Който иде подскача? Тук е 4-5 градуса. Книгата ли фърли? Тя ли бе? А, да. Ми виж, иде подскача. Да, фърли книгата. Иде подскача ви. Значи не е гост рейтинг. Добре, дай да се дръпне малко.
Чакаме ли за фингърпринтс? Май не. Не. Да, не е. Беше. А не, всъщност е. Извинявам се. Къде бе, не бе? Беше идея. Не, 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 по-рано, по-рано да, още ли. По-рано беше, да. Видях, ами да. Няма, а, всъщност Spirit Box аз го махнах, но той ако е в другата стая... Не мога да го махна. Авто е изгасено. Деба. Каква е тази статуя, бе? Нямам никой представ. Я посипа принцип в стаята. Ами давай, да. Майя мръдна. Не, той е... Да мръднеш статуята. Та, тя може да се мръда, да. Духа му е да е мръда, просто е по-рядко. А, тото е точно стаята, дето е... Да, да, да. Това е, това е другата стая, всъщност. Само че е изгасена. Ами дай да ходим, то санцето е 68, трябва да побързаме. Аз какво да взема? Добре. Кое имаме да правим? Чакай, може да е... Фотокрус фикс кендъл. Може да тестваме за рейф, Димо, вземи една или две солници и пораси горе. Ако не, ако стъпва, значи не е рейф. Добре. Аз имам фингърпринт. И още един доц. Какво каза, има фингърпринт? Не, аз съм взел за фингърпринт. А, добре, аз ще взема... Кендъл ще взема аз. Рейд няма стъпки, така ли? Става. Да, пак е пуснала радиото. Гледам дали не е в друга стая. Пред вратата, Димо, а и тук точно. Кива се сайн. А така. Другото дете искаш. Карам запалката в чашата, човек. How old are you? Skill issue. Where are you? На някой му трябва запалка. Do you want us to leave? Where are you? How old are you? How old are you? Еми, не е Spirit Box със сигурност. Добре, значи... Оп, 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 оп. Fingerprint. Окей. Изгаси фенера, да видим колко е. А, добре. Ама може да е обаки. Я дай пак, дай пак, да видим. Не, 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 не е такова. Пеца. Защо да? Все пак може да е обаки, е. Може да, опа. Е не хубаво. Доста вент! Добре. Изгася. Изгася, но не е такова... Чай, аз го изгасих всъщност, чакай, аз спрях генератора, тя само изгаси. Да. Бърках се. Така, ами, да видим на камерата всъщност. Да, ще видим сега на камерата, иначе... Аз направо ще взема тук, което... Capture Photo Request. По-скоро ще взема смъч. Ми се струва. О, брат! Фикс. Това е много тъшаг, бе! Д
ти е втория крусфит? То няма, аз и двата са там, и двата ги слоих вътре. Просто е, че няма нищо и бах на майката. А! Доц. Горю, да, няма мръдни никъде. А чакай, онрилто ли беше? А не, горю точно, да. Горю почти никога не напуска това. Не напуска стаята, да ни кажа, че е невъзможно. Е, че той ще си само там. Добре. Дай да минем обективите. Крусификс. Значи трябва да влезем и фото в Ghost. Добре. Крусификс. Ага. Той един е там ли? И двата крусификс там, просто трябва да сме там. В тая стая. Да тренирам хънт. Еми, ще стоим отвънка и да. Ето е като изгори фактически. Трябва да активира крусификс и трябва да го снимаме. Аз имам фотоапарат, има един точно пред вратата и сега тук те ще влизам. Аз съм с смъчстик. И аз имам смъч. Мито. Трябва да озвучаваш гостовете в тази игра. И не само. Има стъпка, да, добре. Трябва да озвучавам майка тя си. То ти си ми майка. Ми, даре. Какъв стъп? Какъв си лайно? Какъв си лайно? Ха-ха-ха, че смешно. То че го каза, Лешпер. Give us a sign, бе. Blow the fucking candle, bitch. А. Къде крусвах се? Крусвах се? О, шит, о, майко. Ой, кой затвор вратата, бе? Изгорява е крусификс, той. Той. Да, изгорява. Та, много бърза. Маршо. What? Беше някакво тум на облик. Ама човек е тъпки, не е човек е тъпки. Да, има и такъв гост евент за това. Ай, шок. Геде е графата, човек, геде е графата. Геде е графата. О, шит. What the fuck? Жум. Човек, тя хънтна, спря да хънтва. Аз си пуснах фенера. Да. Так му тръгвам да иззам и тъс влезе в стаята с Ghost Event, дойде до нас. Но, майко. Иди му само стои на едно място, ма той се насрал, разреши. Аз обаче знаех, че това, че най-вероятно е Ghost Event. И такъв тръгвам да си иззам въпреки всичко. И спира и само Димо. Дай ба, мамка му да. Ами, еми, добре, снимка... капчера фото нямаме. Снимка не успях да направя, но все пак мога да отидем. Нещо. Айде да ходим с колко нямаме. Айде да ходим, ние сме газали. Ако... Димо, взимай ти... Квото скаш там, или камера. Смучи бе, смучи бе. Зими смъж, айде. Окей. Ако няма да го ползваш, го сложиш на това. Или на земята, или на земята. Трябва да имаш... Трябва да го изчакаме, че той ще такова. Запалка трябва да имаш. Абе имам бе. Абе имам бе. Абе запалка имам бе. Хънтва! Ще се опитам да го снимам. Хънтваш ти. И тук има един смъч.
Hunt us, baby, hunt us. Hunt us. Как се казва же? Харпун? Blow my candle, blow my whistle, baby, let me go. Гост евента идва тука, ся и бах му го. Що отзаря, бе? Паткан. Ей, ей, ей. Имам само една снимка, тъй че трябва го това. Той не бях аз. И той не бях аз. Не се еба, той е Димусо. Да, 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 бях на 5 км. Ти имаш супер пауър. Я и кажи ти името на тази. Сега брат да се измести у някъде. Чакай бе, хънтва бе, хънтва бе! Маршал? И как аджаба кажи ми хънтваш? Май спря? Хънтваш ли, но аз не можах да направя нищо, защото паспача. Човек, паспача ми затвори вратата, човек, и аз трябва да си отворя вратата, за да не умра. Ма тя май мина от друго място, брат. Да, от друго беше, не беше от там. Тя... буква... Ба хънтва! Не, евент. Евент. Аз се снимах, Добре. Значи му отходим. Екита. Айде, бе. Изи. Да. Айде, пътка майна. В смисъл, аз гледах стаята с тебе, Адаш, и само чувам някакви теники, като почнем да хънтва и се чуват някакви... кенчета да се блъскат, брат. Кенчета да се блъскат. Викам, what the fuck? Тая не излизал, там ми се чува от друго място. Май отгоре дойде. Бати, Бурунгела. Да, между другото. Не било отзад. Аз не можах да разбера между другото, какво се случи, как си беше сменила това. Ама не е то, всъщност на професионал имаше някакъв малък шанс да се смени мястото. Еми, Димо, ти готов ли си? Yes, baby. Окей. Okay. Горе, о. Да пускам, не? I'm a Barbie girl. In a Barbie world. It's fantastic. Baby, but I'm plastic. Welcome back. There's some jobs ready for you. Горьо. Още една искате ли? Много яко ми са.